вече е добре, супер, браво, благодаря. Добре. Ето сега официално здравейте. Преди да започна някакъв ретрограден Меркурий, винаги си оказва влияние. Супер, радвам се, че оправихме. Чува се прекрасно. Добре, радвам се, че оправихме техническата част и вече официално мога да ви приветствам на днешния вебинар, който в последния момент пуснах съобщение и предполагам, че по-малко хора са го видяли, но ще остане запис тук на страницата, така че можете да го гледате и след това. Тази информация, която искам да ви покажа днес, лично аз се изучавам вече няколко години. И лично за мен е много полезна и използваме в ежедневието и използваме за себе си като здраве, като за емоции и смятам, че на всеки един от нас ще е полезна. Информацията е много като дълбока, затова аз така ще се опитам да обобщя, да ви въведа в нея и разбира се, който има интерес, винаги може да си проучи повече неща. Става въпрос за традиционната китайска медицина. Тя самата като метод е изключително холистична, защото в тази философия наистина се гледа човек като едно цяло, защото ние не сме само тялото, ние не сме само един дух, ние сме съвкупност с всички неща. И когато някъде от тези елементи страда, съответно се разболява или тялото, или емоциите, или духа. И в китайската традиционна медицина даже има такава насока, че за да се излекува някой, първо излекува и неговия дух, че всичко всъщност тръгва от духа. Така че тази информация е изключително холистична и аз като холистичен практик много я харесвам и много я използвам. Така че предлагам да започнем и стъпка по стъпка да ви въведа в това нещо. Ето сега ще направя малко по-голям да се вижда. Приготвила съм ви и презентация. Подбрала съм името как да освободите ума и подкрепите тялото си с холистични методи, защото едното зависи от другото. Не можем само ума, не можем само тялото. И двете си взаимно помагат и има енергийна връзка между всички тези елементи, така че сега ще видите в презентацията. Аз съм Надежда Радева или Надя Радева, както е на страницата, холистичен практик и терапевт. Помагам на хора да се освободят и да преодолеят последствия от натрупан стрес, тревожност, емоционални блокажи от миналото и от сега, които често водят и до физически неразположения. Така че тази тема с тези знания за мен е лично изключително така подходяща като начин на работа. И моето намерение е да ви запозная с въпросните енергии, която е Инь и Ян енергията. Може би сте чували, но тя е в основата на тази философия. И ще ви дам конкретни примери, за да можете да видите, че вие вече ползвате тази енергия Инь и Ян, но просто може би не сте забелязали или просто не знаете за тези функции. Така че ще ви запозная с Инь и Ян енергията, които се проявяват, как се проявяват в тялото, в емоциите, в органите, защото всичко в нашия свят има дуалност, имаме полярности. Да откриете, да усетите един холистичен подход към здраве, баланс и работа със себе си, защото този метод може да ви помогне също да диагностицирате така нещо, което с вас е в дисбаланс и да вземете конкретни мерки, така че да може да подпомогнете на време даден процес, да не отива твърде далеч и да получите яснота за това как да намирате точно дисбаланс в тялото, в емоциите и да им повлияете. И какви конкретни също действия да се предприемат или да се избягват, за да не се достига до някакви такива дисбаланс и съответно се стигне до баланс. И разбира се, всички искаме да сме здрави. Обикновено няма, ако питате някой човек, искаш ли да си здрав, обикновено отговор, разбира се, ще бъде да, искам да съм здрав.
Сега, за подсъзнателните вторични ползи да не сме здрави, в друг вебинар ще говорим, защото има и такива, но като цяло на съзнателно ниво ние всички искаме да сме здрави. Всички искаме да сме така емоционално стабилни, в баланс, защото това в крайна сметка ще ни носи една лекота, ще ни носи едно спокойствие. Работата, която вършим, ще ни спори работата, разбира се. Ще имаме радост от живота. Защото когато човек не е здрав, нищо няма, някакси фокуса преминава в друга посока. Отделно, когато сме здрави или когато сме в баланс, също отношенията ни с близките са по-различни и по-добри. И разбира се, когато сме здрави и в добро състояние, ние можем да реализираме и нашите желания, мечти и цели. Но в действителност какво се получава? Често сме стресирани, не знаем как да си помогнем или просто забравяме за себе си, пренебрегваме се, тялото започва да страда, емоциите започват да се влошават също. Всекидневно преминаваме през различни предизвикателства, проблеми или някакви други неща, които отнемат много от нашата енергия, причиняват умора и слабост и съответно може би не знаем какво точно трябва да направим, за да избегнем или поне да предотвратим, или ако не може да се предотврати, как да си възвърнем всъщност нашата енергия и сила. Често нямаме настроения в отношенията, дали с хората около нас, или не са много приятни отношения. Често не можем да намерим също актуални причини, защо се случва нещо с нас, каква е причината наистина да се заболя. Често срещам и в работата си, когато има някакво физическо неразположение, сега защо на мен се случва точно това, защо точно и сега се случва. Така че в действителност нещата са съвсем по различен начин. И разбира се, допускаме грешки, сега не сме безгрешни, аз също допускам грешки, но важното е да се хващаме и да можем тези грешки да ги хем да ги преодоляваме, хем следващия път да не допускаме същите грешки, защото все пак е важно, времето ни е важно, не е нужно да повтаряме едни и същи неща. Какви грешки може да допускаме? Ето, например, може да нямаме нужните познания. Когато се случва нещо с нас, да знаем защо се случва, какво се случва, как да реагираме, какво би ни помогнало. Оставаме също прекалено дълго, това много често се го виждам, много дълго се остава в негативни емоции, неприятни мисли, нездравословни действия. Много често наистина преминаваме към такива нездравословни действия. Сега, разбира се, всички сме хора, грешим, но въпросът е, че когато го осъзнаваме, да направим нещо. Липсата на мотивация за промяна. Това често също се вижда. Липса на мотивация. Така че това го отчитам и като грешка, защото наистина, за да можем да направим някаква промяна или да изменим някакъв такъв цикъл неблагоприятен, поне да имаме някаква мотивация или някаква такава енергия, с която да ни извади от този цикъл. И разбира се, някой път имаме всички тези неща, но пък не имаме някакво нежелание и мързел, може и да има мързел, да се прилагат тези знания и практики, които могат да ни подкрепят енергийно. Така че ще видите това, което ще ви покажа също, как наистина може да е и откъде може да идва също мързел и така нежелание също за действие. Това също е в един вид дисбаланс в някой от елементите и енергията в нас. Сега, разбира се, последствията от тези грешки, това са физически неразположения, чувството, че не сме здрави, умора, стрес, дразнене от всичко около нас, различни емоционални усещания, примерно на безпомощност, безнадежност, депресия, което е по-лошия вариант. Прекалено премислене и зацикляне в едни и същи теми. И това е специфично за специфичен елемент, който сега ще говорим също. Когато не се чувстваме или допускаме прекалено много такива
грешки също е възможно да влезем в един цикъл на негативните мисли, като не съм достатъчно добър, все на мен се случва, не ми върви и такива поредни неща, които вместо да ни изваждат от дадено състояние, те всъщност ни завъртат още повече надолу. Как на мен ми помогна тази информация? Както ви споменах, аз също допускам определено. Човек съм, допускам грешки, но важното е, когато се допуска грешки или поне малкото, като вече имаш някаква информация, ти нещо е влязло в съзнанието, знаеш какво се случва, да можеш да се хващаш или поне тази грешка да я намалим до минимум, така че последствията от нея също да са минимални. Аз лично използвам много тази... То трябва да премина и към самите елементи, за да видите конкретните примери, но лично аз използвам в ежедневието си за неща, които трябва да ям. Когато се чувствам по определен начин, мога да повлиявам също, гледам да повлиявам на дали ще настроения, дали ще с... Дали това ще бъдат с различни такива холистични практики или конкретни тези, които днес ще ви покажа, също можете много добре да си повлиявате в ежедневието. И особено тази информация, която дори да е в основата си, дори да е, да е само като въведение, пак можете да си повлияете, защото тя включва цветове, включва органи, включва храната, включва емоциите, които се повлияват, така че можете също и по това нещо. И аз винаги или си повлиявам по някакъв начин чрез цветове, чрез етерични масла. Етеричните масла също си имат своята роля в инь и ян и в китайската медицина, билки, подправки дори. Така че има много неща, които може да се ползват и всеки път, колкото и да чета за това нещо, колкото и да прилагам нещо, винаги откривам по един и същи, по нещо ново и ново. Така че затова от години вече го разучавам, практикувам, защото винаги нещо ново откривам, което обогатява още повече тази информация. И разбира се, имам и други холистични практики. В случая тази информация, която днес ще ви покажа, я комбинирам и с още един метод, който накрая ще разберете. И здравейте на други, които сега се включват. Така. Какво ще ви покажа? До сега ви разказвах, може би предишното също примери, които за мен много отдавна, още когато, защото аз си казах, че съм холистичен практик и терапевт, но това го работя от 7-8 години. По образование съм инженер, магистър инженер. Имам дори изкарана докторантура, но не съм я защитила по инженерни науки. И съм работила като инженер. И доста пътувах. Работата ми беше свързана с много пътуване. И винаги, когато пътувах, винаги си взимах книжка на Луис Хей, в която има психосоматика на различни емоции и болести. Защото през времето, когато имах много стрес, пътувания, съответно имах и физически неразположения, които се повтарях. И исках да изляза от това нещо. Тогава имах такива знания само и си носех с мен една книжка и постоянно преглеждах таблицата, когато ми се получи някакво физическо неразположение, на каква емоция отговаря и постоянно започна така да се наблюдавам. И в последствие с времето, защото аз съм работил може би като инженер 8-9 години, и в последствие с времето наистина много от нещата намаляха, когато започнах да обръщам внимание на тези емоции, на тези случки, които предизвикват тези емоции. И това е нещо, което е съвсем обикновено, без да съм имал професионални други знания. И вече в последствие надградих с други неща. Така че наистина връзката между тяло и емоции, поне за мен е много важна и много работеща. Така че днес това, което ще също направим, ще ви запозная с основите на традиционната китайска медицина, нещо съвсем практично, няма да влизаме в някакви научни изследвания. Техните функции, защо са важни, как повлияват на нашето тяло и ще ви дам и примери, за да видите, че ние постоянно в ежедневието сме между инь и ян. Циклите също в тялото и с техните инь и ян имат 5 проявления. Това се казват 5 елемента, които ще ви нарисувам. И вече те с
отговарят с по-големи детайли върху определени емоции, върху определени органи, върху определени други части от тялото също, които управляват. Така че леко така да има повече и детайла и ще ви това ще ви покажа днес. Надявам се да не ви претовари. Както казах и на предишния вебинар, който правихме с рисуване също, може да си дифузирате също и етерично масло от лимон, защото това ще ви помага по-лесно да приемате информация, която чувате, да я възприемате, да я асимилирате и да я запомняте. И естествено да бъдете фокусирани. Така, и започваме. Ин и Ян. Аз гледам, че бързичко подкарах презентацията. Как се чувствате до тук? Имате ли нещо, с което се разпознавате? Преди да продължа, интересно ли ви е? Аз ще използвам момента да си пина вода. Тези теми за емоциите, за тялото, интересни ли са ви? Използвате ли някой от тях? Така, тук виждам реакции. Да, интересно е. Добре, благодаря. Добре. Така, може би да ви питам после, след като имате и малко повече информация за това, което искам да ви кажа. Така, Ин Ян и нейните 5 проявления. Какво е всъщност Ин Ян? Виждате този символ, сте го виждали много пъти преди. И всъщност това е символа на Ин и Ян. Повечето хора го знаят като мъжко и женско или като добро и лошо. В китайската медицина нямаме добро и лошо. Всичко си има неговото място и предназначение. Така че няма в случая добро и лошо. И както ви споменах сега в нашето ежедневие ние имаме дуалност, ние имаме противоположности, ние имаме също изкочи ми думата. Всъщност имаме точно противоположности и полярности. Това е полярност. И всъщност Ин и Ян това са две различни полярности. И да, може да е женско и мъжко, това са две също различни полярности, но също отговаря за малко и голямо. Съответно, Ин е малко, а Ян е голямо. Ин е ниско, нещо, което е ниско, а Ян е нещо, което е високо. Топло, студено или студено, горещо също. Студено е Ин, горещо е Ян. Затова лятото е повече Ян енергия, защото е горещо, а зимата е повече Ин енергия. Също мокро и сухо. Това също за храни може да се отнася. Сухите храни са повече Ян енергия. Течни такива и водни храни те са повече Ин енергия. И това също има тяхната роля в нашето здраве, което след малко ще кажа. Просто искам да изясним какво е Ин и Ян. Така, видима част, това е Ян, скритата част, това е Ин също. Без енергия, това значи, че имаме повече Ян енергия. Когато имаме много енергия, твърде много енергия, тогава е Ян енергия. Затова казваме баланс на тези енергии, защото не е добре да сме твърде много без енергия и да е добре също да сме прекалено енергични. Сухота, влага, приемане, даване, това също са Ин и Ян енергии. Нисък, висок, ще го казах, слаб, дебел, примерно, или така по-обемист, примерно. И в природата, естествено, Ин и Ян, това е ден и нощ. И дори в деня, това, което са като принципи на Ин и Ян, те винаги вървят заедно и винаги взаимно се допълват. Не може едното да е само едното и другото да живее също само. Те са винаги заедно. И тази точица в средата, не знам дали виждате мишката, която посочвам, но мъничките точици в средата, в бялото, съответно черно, е точно това, че в Ян енергията винаги има малко Ин. Какво ще рече това? През деня, когато е Ян, светло, слънцето е Ян енергия, дава ни топлина, активност, всичко, което е Ян, което до сега изборих. И винаги има малко Ин. Това е нашата сянка, например. Има някъде нещо тъмно, нещо, което е по-тъмно, нещо, което да е малко по-влажно, защото също слънцето и дава сухота, когато е много горещо.
И съответно в нощта, колкото и да е тъмно, винаги има нещо, което е светло, нещо, което има ян, също ян енергия. В Ин има ян енергия. Това са дали ще са звездите, дали ще е луната. Така че винаги едно в друго има от двете. Сега, при хората как седи това дали с Ин и Ян и как се проявява също като храни. Например, в ежедневието, когато някой е много активен и преработва се. Това значи, че има прекалено много ян енергия, липсва Ин. И подсъзнателно или по някакъв друг съзнателен начин, често се вижда да взима, примерно вечер, да иска човек да поседне и да си вземе едно питие алкохол, за да може да го успокои, да намали тази ян енергия. Нали? Това го прави, много хора правят разни такива неща, без да знаят, че всъщност това са Ин и ян енергия. Разбира се, в случая не е подходящо с алкохол, защото то си има там неговите странични действия и проявления. Но това е един пример за нещо, което в ежедневието често се прави. Вие, ако се сещате за разни примери такива, можете също да напишете и в чата. И когато има прекалено много ян енергия, това е също един закон за Ин и Ян. Например, когато си сложите ръка под студена вода, и ви усещате наистина студено, става много студено, ледено и в един момент започва да пари. И това е другия закон между Ин и Ян, че когато прекалено много от едната енергия, тя в последствие се превръща в другата. И пак ще дам пример, когато някой е пил алкохол, да, той ще се успокои и ще стане прекалено много такава ян отпусната и може да заспи енергия, която е съвсем другата крайност, нали, в случая. Но в един момент пък това може да го направи през нощта да се събуди, защото алкохола, знаеме, може за момент да покаже някакво такова въздействие, но пък много често то води и до напрежение и до нервност и примерно през нощта да се събуди с много по-голямо напрежение. Така че ето в Ин енергията се намалява и в един момент може да се превърне пак в Ян. Или някой, който поел алкохол, станал е спокоен, но в един момент може да стане агресивен. Това също е една смяна на неща. Сега, тук има един въпрос, желание за сладко вечер, какво е? Сега, желанието за сладко е наистина така доста голяма тема. Това е един от елементите, който ще ви нарисувам. И първо, за да има желание за сладко, може кръвната захар да е паднала. И това е другия пример, който ще ви дам заедно с елементите, защо след обед ни се дояжда сладичко. Има си специфичен такъв цикъл. След обед ни се доспива, след обед така ни се дояжда сладичко, нали? Така че има и това е във връзка точно с тези проявления също на Ин и Ян. Също когато ни седе много сладко, може да имаме липса на някакъв елемент, магнезий, например. Ако специално шоколад много ви седе, това значи, че имате липса на магнезий. Така че може много неща да са и е хубаво да се погледне по-детайлно, за да се даде по-конкретен отговор. Но иначе сладкото пък също на емоционално ниво си има друго значение. Аз мислях да направя отделно видео за сладкото. Това също означава, че може би прекалено прекалено много работим, например, или впрягаме в много неща и в един момент ни се иска малко да отпуснем. И естествено, тялото по някакъв начин го прави чрез първото познато нещо, но не винаги това е нещо, което е полезно, така че ще говорим и после за това. Така че това са Ин и Ян като цяло енергии. Аз, ако се сетя за друг пример, ще ви кажа. И сега ще ви нарисувам и проявленията на Ян, които са вече много по-специфични и ще отговори също на някои, може би, от вашите въпроси. И специално за сладкото, може би, точно там, че по-към след обед, вечер. Зависи от цикъла на всеки. Само да сложа камерата, защото ще рисувам. Така. Да погледнем. Ето така би трябвало да се вижда. Тук ще махна това. Така. Виждате моя лист. И мен трябва да ме виждате. После ще се върнем и към... Така, казахме, че Ин и Ян имат 5 проявления.
кажем, че този кръг е цикълът на живота, цикълът на деня, цикълът на годината може също да се каже. И въобще всички тези енергии, ние всички сме в един цикъл. Имаме годишни цикли, имаме седмични и така нататък. И проявленията на Йин и Ян, това са 5 елемента. Аз ще ги нарисувам така. Може и да сте го срещали като картинка. Така. 5 елемента. Това са дърво, огън, земя, метал и вода. Може би сте ги чували, това са наистина от китайската традиционна медицина, нямат връзка с назодите огън, земя, метал. Може да има някакви подобни неща, но не са точно същите. Тук има малко по-друго значение и ще видите. И както казахме, Ин е нещо, което е вътре, скрито, и това съответно е тази вътрешната част на този цикъл. Това е Ин. Съответно на всеки елемент има Ин елемент, част от него и има Ян част от него. Съответно от външната страна това е Ян енергията. Така. Всеки елемент също си има цвят. Така че можете да повлиявате върху себе си и през цветовете. Дървото съответно е зелен цвят. Огъня съответно е червен цвят. Това ще ги сложа все пак, за да ви е по-приятно на загледане. И понеже казахме, че Ин е по-тъмно, Ян е по-светло, съответно от вътрешната страна зеленото ще бъде по-тъмно, както и в червеното. Вътрешна страна ще е по-тъмно, външната може да е даже по-към розово. Съответно елемента земя е жълт цвят. Ще видите, че няма случайни неща в цветовете. Просто искам малко да сложа цвят и ще продължа. Елемент на метал традиционно в китайската медицина е бял. Но примерно в нейрографиката също се изучават тази теория и там се използват малко по-други цветове. Това може да са сиво, ръждиво. Аз ще сложа сивичко. Го слагам отвътре, защото, както казахме, Ин е по-тъмно, Ян е светло. Така. И съответно водата е синя, а в традиционната китайска медицина е даже цветът черен. В дълбоките черни води има си такива също. Ето. Съответно от външната страна ще е по-светло синьо, отвътре направо може да си е черно. Ето така. Например. Така да има малко цвят. Сега. Всеки елемент от тези дърво, огън, земя, метал и вода също съответстват на различни сезони. Тук са вече различните органи, различни други елементи, в които повлияват, както и емоции. Аз сега ще ви ги напиша, само ще взема друг маркер, защото този нещо не пише добре. Така, дървото, съответно това е сезон пролет. Нищо чудно, че е зелен цвят, защото тогава всичко се започва да позеленява. Съответно огъня, това е лято. Земята, това е късно лято или началната есен, което беше малко, сега може да сме още в този сезон. Ще го напиша златна есен. И метал съответно е вече есен и водата е зима. И
както виждате, жълтият цвят е точно есента, се получава точно едно оранжево-жълто, сменят се цветовете, лятото е било съвсем едно такова горещо, след това става жълто, след това есента почва да става едно сивичко такова и през зимата се случва да е едно такова вече съвсем различна енергия. Сега, всеки един от елементите също има своята енергия. Дървото има енергията вятър, се казва, променливост. Огъня съответно има своята енергия топлина. И ще ви кажа каква е връзката с органите също. Земята има съответно влажност, енергията влажност. Есента и метал, това е сухота. И съответно зимата, това е студенина, студена. Енергията студена. Така. Органите, които отговарят на тези елементи, са съответно за дървото това отвън ян органът е жлъчка. Пише така. Съответно ин органът това е черен дроб. Така. Елемента огън има единствения, който има повече от два органа. Тук са 4. Отвън това са тънки черва. И сега ще видите след малко и връзката с емоциите. Тук има едно, което се казва като троен нагревател. То не е точно орган, ами са части от тялото. Така. Тук е сърце. И тук едно, още един, като перикардиум. Така. Земята съответно има далак. Отговаря за далак и стомах. Металът отговаря за бели дробове и дебело черво. И водата отговаря също за бъбреци и пикочен мехур. Така. И съответно, когато е пролет, може би тези органи да са малко по-активни, които са далак и черен дроб. След това през лятото, когато е по-горещо, да са тези органи, съответно през различните сезони, различните органи да са по-активни. Но това не е задължително да е при всички. То може да е също смесица и влияние от други неща. Сега, понеже вървя в посока по часовниковата стрелка, съответно циклите, които вървят, са по същия начин. Дървото захранва огъня. Огъня съответно захранва земята. Земята захранва метал, се ражда метал от земята. Метала се превръща също в вода, течност, и от водата също се ражда дървото. Така че виждате, това е един такъв постоянен цикъл, както и с сезоните. Пролет, лято, есен, зима. Сега има и друг един цикъл, който дървото управлява земята. Един вид дървото може да нарани земята чрез корени или чрез корените, които се прокрадват в земята, също може да я нарани и да я увреди. Земята от своя страна може да увреди водата. Водата от своя страна може да угаси огъня. Огъня може да разтопи метала, а метала от негова страна пък може да нареже дървото, да го нарани. Така че виждате, в традиционната китайска медицина има наистина една цикличност, едно обяснение на природата около нас, на циклите около нас,
на енергията около нас през различните етапи и съответно това също нещо се случва и в нас, в нашето тяло, защото ние имаме всички тези като основни, те го казват, главни са едно органи, разбира се имаме и други органи, които пак спадат към различни елементи, но те са като по-така странично, като вследствие на тези органи. Главното се води тази енергия, оттам тръгват и другите. Така че до тук интересно ли ви е тази информация? Сега ще ви кажа и за емоциите. Също този цикъл го имаме и през деня. Съответно сутрините това е дърво. На обяд, обедно време, когато е най-горещо, е най-топло времето, независимо дали и през зимата, обедно време температурите се водят, че са най-така високи. Това е елемента огън. След обед това е елемента земя. И понеже говорихме за сладкото, далак и стомах, това са два, специално от далак се произвеждат също хормони и елементи, които всъщност точно управляват какво се случва като в нашата кръв. Точно кръвната захар, когато падне, е точно в следобедния час, когато елемента земя е по-активен. Тогава ни се и доспива, защото енергията, както виждате и през началото на есента, тя започва да се прибира, започва да намалява. Няма я тази активност, както през лятото или както през средата на деня. Започва да намалява, тази енергия започва да се прибира. И съответно става все по-така сбита, така да се каже, по-бавна и по-бавна през есента и в зимата вече си е съвсем, има друга енергия, която е да се съхрани на тогава и има животни, които спят, те така събират енергия, за да може, когато дойде пролета, те да се събудят и да започнат наново целият цикъл. Така че след обед, не случайно, казахме, че че може да ни се яде сладичко, точно защото този елемент на стомах и на далак тогава е по-активен. Тогава е възможно също да ни падне кръвната захар. И тогава не се препоръчва да пиете кафе и да дадете някаква захар и сладко, защото това ще доведе до дисбаланс в този елемент. Може за момент да даде някакъв резултат, но дългосрочно всъщност няма да ви подобри. А по-добре вземете някакъв плод, или някакъв фреш, специално ако вземете сок от портокал, изцеден, не от тези купени от магазините, като от пюре направени. Това със сигурност ще ви дигне по-бързо кръвната захар и няма да чувствате, примерно, по-късно някакъв дискомфорт, което може захарта или кафето да направят, защото захарта, като вземете нещо, което е бяла захар, в случая тя ще вдигне много рязко тази захарта, което след време ще падне също много рязко и това също ще се получи един дисбаланс и затова не се препоръчва. Което пък ме навежда на мисълта да ви кажа какви са вкусовете на всеки елемент, защото на земята вече може да се усеща вкуса, който е, това е сладко. Така че всичко, което е сладко, преминава към елемента земя. Сега, бялата захар, да, сладко е, но тя в случая ще води до дисбаланс. Плодове, различни плодове, има също зеленчуци, които се водят към елемента земя. Така че в случая, тук пак да се върнем на инь и ян. Значи, елемента земя, ако вземем, той има също инь и ян проявление. Съответно има инь и ян храни, които отговарят за този елемент и според нашата енергия ние можем да си балансираме тази енергия, като знаем дали сме инь или ян и като знаем кои от тези плодове, зеленчуци, чайове, билки или други неща са инь или ян и можем също да подкрепим този елемент, за да го върнем в баланс и да излиза. Сега, вкусът на елемента метал, който сме вече влезнали в този елемент, това е пикантно, люто, тръпчиво също може да е. На елемента вода това е солено. Може би не е очудващо.
така ще ги сложа в скоби да се отличават, че много неща написах. На дървото съответно вкусът е кисело. Така че хора, които са в дисбаланс на елемента дърво, може да ги наречеме кисели. Някой, който се е вкиснал също такъв, може също има такива фрази, които да оприличават на някои от елементите и техните енергии. И съответно на топлина, на огън, на елемента огън, това е горчиво. Така че, знаейки само вкусът на тези елементи, също вие може да си повлиявате върху тези енергии и върху тези органи. И вече, ако искате да навлезете по-подробно и по-навътре, може да разучите коя е Ин и Ян, когато има излишък от Ин или прекалено много Ян енергия, защото там вече стават повече детайли, за да стане по-прецизно изборът. Но дори с цвят, дори с само знаейки вкусът на този елемент или дори като знаете също тяхната енергия, че е примерно горещо, влажно, което сега ще кажа какво означава, също можете да си повлияете върху вашия баланс, дали ще е в ежедневието, дали ще е за седмицата, защото тези цикли се повтарят постоянно. Съответно, всеки орган също има в денонощието кога е активен и кога не е активен. И сега как да си повлияем, например, с влажност. Какво значи елемента земя да има влажност? Значи, че когато има дисбаланс, се получават харачки, получават се слуз в нашето тяло. Естествено, някои храни водят до такава странична дейност, нали, до този дисбаланс на земя. Някои дейности водят до такива, стрес и така нататък. И между другото, тук в този елемент, също в земя, е също нашата ендокринна система. Когато има дисбаланс на елемента земя, може да се получи точно диабет или проблеми с щитовидна жлеза, защото тези органи са точно тук в този елемент. Съответно, метал има сухота. През есента наистина става по-сухо. Но когато има сухота в тялото също, много кафе, например, води до сухота, тогава също има проблем с, примерно, в дебелото черво. Или някакво нещо друго, което също да води до дисбаланс на този елемент. Солено, прекалено много студено, не за соленото, говорихме за студено, естествено зимата е студено, но и съответно вижте колко интуитивно тялото, когато му е студено, иска нещо топличко, нали, защото те може да контролира, но те също се и балансират двата елемента. Интуитивно ние искаме нещо топличко. Студеното казахме, че е ин, и затова искаме, тялото търси баланс, търси нещо топличко, ян, да може да доведе в баланс. Така, ще стигнем и до там, кой орган е активен. Земята не е в 3 часа сутринта, земята е след обед. Ние преди малко казахме, след обедното време, тогава е елемент земя. 3 през нощта е повече към метал, но ще видим точно после. Така че в денонощието също има нали, за всеки елемент. Съответно, какво иска да ви кажа за вятър? Забравих си мисълта. Така, но както и да е. Добре. Да, става въпрос, че в тялото също имаме тези енергии, сухота, студено, когато ни е студено всъщност, кога се получава, това може да се получи чрез определени храни, да вкараме повече студено в тялото и да съответно да стане дисбаланс в този елемент. Или ако сме прекалено много навън на студено, съответно започва да ни се пишка повече, което знаете, че пихочният меркур започва, нали, да се обажда, защото излиза от баланс, например. Вятър, това е повече като променлива енергия, и лятото, нали, с огън, топлина, горещина. Сега има съответно хора, които са с такива елементи. Има хора, които са дърво, като настроения. Има хора, които са огън. Сега аз не съм ви казал за настроенията, но това са, например, при дървото. Това са любопитни, такива, ако е положителната енергия, са любопитни, са такива изобретателни. Но когато е в негативна, те стават раздразнителни и крещят, например. Това е елемента дърво.
огъня. Това са хора, които са такива активни, много са, постоянно се смеят, имат страст, любов, нали? Но когато пък е в негативното проявление, тогава се превръща в омраза, в ненавист. Земята, съответно, това е също такива като настроение, също като емоции са на осъзнатост, на емпатия. Но когато са в негативната страна, става една тревожност, едно премисляне или влизане в един негативен цикъл. Елемента Земя и съответно като помислите, затова и повечето от болестите, когато влеземе в негативната енергия на този елемент, съответно се получават и съответните болести и съответните органи започват да страдат. Така, елемента метал. Тук говорим, който сме сега в бели дробове и в дебелото черво. Това са също позитивните неща, които са това са воля, упоритост, някакво постоянство, ред да се вкара. Обаче, когато е негативно, което много често се случва за този елемент в нас, тогава започва едно чувство на вина, на скръб, когато някой страда от някаква раздяла или от някакви други такива неща. Също се проявява точно скръб, униние. Ако не излезем от този елемент, нещата се влошават. Примерно, веднага се започва трудното дишане, накъсаното дишане. И това е също дисбаланс в елемент ментал. И започват съответно белите дробове или дебелото черво също. Не искаме да пуснем. Защото всеки от тези елементи, както от тези органи, има някаква функция в нашето тяло. И когато тази функция, която е някаква нормална функция за тялото, да поддържа тялото в здраве. И когато не изпълнява тази нормална функция, тялото съответно започва да се разболява. В случая понеже сме сега в елемента метал и понеже в сряда предстои такъв вебинар, където там много по-подробно вече ще говоря за метал, за емоциите на този елемент, какво означава, какви храни, какви действия, също има меридиани, които се отговарят за този елемент, има акупресурни точки, които когато ги активираме чрез масаж или друго нещо, повлияваме също на дадени емоции, така че има много какво да се разкаже и аз вече гледам, че доста така отнех от времето. Няма как да ви разкажа за всичките подробно, защото ще отнеме няколко часа. Както виждате, във всеки един елемент има много информация, много мъдрост. И когато го знаем, ние можем също да повлияваме върху себе си, върху емоциите и върху нещата, които върху тялото си. Защото когато пиеме студена вода, ние всъщност повлияваме на стомаха, защото спираме тогава, директно режеме на стомаха функцията да храносмила, студената вода го реже и съответно става дисбаланс също и в елемента вода, когато има прекалено много студенина. Това е един пример. За дървото пролетно време също може пролетно време да се правят също разни такива детокси, да може тогава черния дроб също е по-активен, да може да се обнови, да може новия цикъл да бъде по-чист. И вижте, ако има дисбаланс в един от елементите, например в дървото, съответно той няма да захрани елемента огън. Елемент огън тогава също ще бъде слаб, няма да захрани елемента земя и по цялата верига се получава една слабост. И получават се съответните емоционални проблеми, болести и така нататък. Така че някъде да има слабо място, това повлиява на цялата система. Това исках също да ви кажа. Сигурно съм пропуснала нещо да ви кажа, защото има много неща, които мога да ви разкажа, но винаги това можете в някои от вебинарите вече много по-подробно да. Казах ли тук за зимата, че тук са елементите мъдрост и страх? Айде ще ги напиша, защото според мен са важни. Мисля, че понеже почнах много да говоря и се загубих мисълта. Сега казахме, че тук за Земя това е осъзнатост или тревожност, ако е тревожност. Позитивната
и отрицателната. Примерно за метал можем да кажем упоритост или воля. Воля. Не, отрицателното е дори депресията. Депресията е тук също. Може, разбира се, всеки елемент има своя тип депресия, но като цялостна такава депресия, скръб, това е повече към елемента метал и съответно има какви действия, с които да излезем от това състояние. Зима. Зимата, това е мъдрост. Ако е отрицателно, се превръща в критика, осъждане. Така. Дървото, любопитство, положителната, негативната е гняв и раздразнение, избухливост. На огън аз мисля, че ги казах, страст, радост. Положителните, отрицателните са ненавист, мраза. Така. И съответно, примерно тук в елемента земя е нашата скелетна, така скелета, костите са тук. В елемента метал също са ногтите и косата, така че когато имаме нещо към коса и към ногти, и кожата, извинявайте, кожа и коса, не ногти, кожата и коса. Когато има някакъв проблем с кожа и коса, значи, че този елемент е в някакъв дисбаланс. Тук казахме ендокринната система на Земята, също в елемент огън, съответно кръвоносната система. Тук са също проблеми, примерно с сърцето. Това може да са също и удар, високо кръвно. Това значи, че има също дисбаланс в този елемент огън. И съответно тук в дървото са също сухожилия. Те в елемента земя също отговарят за мускулите, така че ако има някъде слабост в мускулите, също можем да обърнем внимание на този елемент, да видим какво там се е дисбалансирал. Така че виждате, че всичко си е навързано и всяко нещо си има своето предназначение, място и означение. И това е само основната информация. Зад всеки един елемент има още много повече неща. Само секунда ще върна към презентацията. Само да видя как сега ще стане. Така, само че обратно. Я да видя. Искам да е по-голяма презентация. Ето така. Така, инь ян енергията казахме, 5 проявления на енергията казахме и какво още е важно да знаем, за да стигаме до баланс. Това е, тук малко презентацията ми се е променила. Храната, защото всеки елемент си има своя храна, която го подкрепя и която му пречи също. Има начин на готвяне, по който всеки елемент има, например, на земята, един от начините на готвяне е примерно нещо, което е под налягане или такива, които са такава като бита сметана, нещо, което е като разбито също. Така че има също и начин на готвяне, по който също можете също да си повлиявате върху даден елемент. И всичко това го разглеждам вече в моите такива мастер-клас, който вътре има доста подробната информация как да си повлияете. Там не го правя за всички елементи, ами примерно за в момента, защото в момента сме в метал и е важно да знаем сега какво можем да повлияем. Различни билки, различни меридиани, има симптоми по лицето, които можем да определим, да ни каже кой орган в момента има някакъв проблем. И както споменах, има акупресурни точки, които като за всеки от елементите. Те са 14 общо меридиани в тялото и те си отговарят на тези главни елементи. Има определени точки, които когато се стимулират, ние въздействаме върху дадени органи и много ли ви е тази информация? Ето тук как се разпределя в 24 часа органите.
тук съм дала от миналия път, когато правихме за елемента Земя, между 7 и 11 часа е елемента Земя сутринта. И както казахме, това отговаря за стомах и далак и затова се казва, поне от източната философия, че закуската е най-важна, защото стомаха между 7 и 9 е най-активен и тогава той ще смели храната, която постъпва в него. Дори до 11 часа, защото след това е далак. И съответно между 7 и 11 вечерта, когато често му ядеме повечето хора, тогава стомаха не е активен и храната не се смила. Тя седи в стомаха и се задържа повече време в тялото, което също не е добре. Така че от гледна точка на традиционната китайска медицина, закуската за това е важна и има закуска сутрин, защото тогава елемента Земя и органите към него са най-активни. Така, виждате разпределението. Някой питаше в 3 през нощта. 3 през нощта. Това са точно белите дробове, както сме. Това е точно метал, елемента метал и от 3 до... Не, от 3, как се води? От 5 до 7, това е дебелото черво. Ето и тук в този през нощта. Съответно, ако се будите през нощта, може някои от тези елементи да ви така напомня за нещо, което се случва с него. Така че това, което следва сега в сряда, е точно за елемент метал. Там ще говорим много по-подробно за елемента, какво го дисбалансира, какво го балансира, какви храни, какви билки, какъв начин на готвене и така нататък. И заедно с този елемент метал получавате и запис от предишното, което беше елемента Земя, който е също много важен. И аз комбинирам тези знания с нейрографика, защото виждате, това е много информация, нещо много, което трябва да се смели, което пак отговаря елемента Земя за смилане на енергията, на информацията и разпределянето й. Комбинирам го с нейрографика, защото можем да нарисуваме тази енергия и да можем да създадем нови невронни връзки. През декември, когато влезем в елемента вода, тогава ще направя и също мастер-клас за елемента вода, защото тя си има също нейните специфичности, същото нейните емоции към този елемент, нейните енергии, които тогава ще са активни и ще имат значение за тогава също в повече. И какви са ползите? Все пак да сте с мен, имате полезна и практична информация. Как по един холистичен начин можете да поддържате добро здраве. Разполагате с практики, които ви давам, практично какво и как да направите за реални ситуации също в ежедневието. Имате също моята подкрепа и насоки за ваши конкретни случаи също. И можете също да работите, понеже има записи на тези класове, можете също да ги гледате в удобно време и когато пак искате да ги преслушате, защото виждате, че е доста информация. Ако следвате тази информация, разбира се, ще имате въпросните знания, които ще ви помагат да поддържате тялото. Ще можете да подбирате подходящи за вас храни, действия, за да постигате такъв баланс и ще знаете как да имате конкретни техники за справяне с неприятни емоции. Така че следва, точно както споменах, мастер-клас на елемент метал, в който ще говорим много повече за него. Ще нарисуваме неща, как да се освобождаваме, защото елемента метал ни дава свойствата да можем да се освобождаваме, както е дебелото черво, елиминира вече ненужното за тялото, което не е нужно. И съответно белите дробове, това е начинът, това, което дишаме, приемаме и какво се случва вече с как го обработва тялото. Нещо, което е полезно за нас или не е полезно за нас, съответно го издишваме също. Така. Да, сега ще кажа и цената. Ползите на мастер-класа е пак, че научавате детайли как да балансирате енергията и към органите. Това ще ви донесе лекота и по-бързо справяне с неприятни емоционални и физически неразположения. Ще засили имунната система, защото елемента метал точно отговаря и за имунната система, така че точно това също ще разглеждаме. Също елемента метал отговаря за нашата енергийна защита, начин да се защитаваме, защото кожата е към елемента метал. Кожата е като втори
бял дроб, един вид през нея също влиза какво се случва около нас. Така че това е важно. Така че виждате, че с самия елемент метал можем още много неща да се говори. Тук също за елемента метал нашето самочувствие, нашата самооценка, защото в елемента метал влизат и скъпоценни камъни, нали, те са така, точно нашето, ние да се имаме също като нещо скъпо и ценно. Така, и след това ще нарисуваме нейрографика, с която всъщност ще приложиме и по-точно съм приготвил нещо, с което да можем да се освободиме от ненужни вече неща, за да може да не ни тежи и да ни е по-леко, а и да сме по-така спокойни и свободни. Формата е в Zoom. Ще имате възможност да задавате въпроси в реално време и състои от две части. Малка част селекционна, няма да е чак толкова много, в смисъл ще е по-конкретна вече, защото ще знаете основните неща и съответно рисуване на нейрографика за освобождаване от ненужното. Инвестиция е комбинацията от два мощни метода с нещата, които ви предлагам, като нейрографика. Ако не знаете, съм сертифициран инструктор по нейрографика и естетически коуч, така че имам пълното право да водя и преподавам такива курсове. И като нейрографика тя ви помага също да сте за повече креативност, да създадете невронни връзки, за справяне с неприятни емоции, да създаваме нови навици, нови действия, така че нейрографиката е много полезен инструмент. Ще ви предам също моите знания и опит в тази област, също и за елементите, и цената е само $56. Аз ще ви пратя сега линк тук в чата. Така, не знам дали го получавате в Facebook, ще ви го пратя и там. Така, само секунда, защото така. Така, ето тук отзиви от участници от миналия път, които бяха и слушаха лекцията по-подробно, което е включваще и какво да направите, съответно ето вижда се и тук в Facebook, виждам линка, кликвате върху линка и се записвате, съответно ще получите елемента земя, нещата, които са за него, рисуването, което правихме за елемента земя и в сряда ще направим за елемента метал и неговото рисуване, което съм приготвила едно специално такова рисуване за освобождаване, защото този елемент метал наистина отговаря за това как да се освободиме от това, което не ни е нужно и съответно да поемаме неща, които са ни полезни, както поемаме въздуха, който ни е нужен за да дишаме, но издишваме вече това, което вече не е чист въздух, ние го издишваме, а не го задържаме. И съответно храната, която едеме, може да се елиминира, да се изхвърли, да не задържаме в себе си. И са много важни тези неща и ще говорим много повече вече тук за емоциите и за нещата. Така че това беше от мен. Надявам се да не ви е било прекалено много информация, но виждате, че много може да се говори. Дайте знак тези, които все още сте тук, дали ви беше интересно или полезна поне тази информация и ще я приложите ли сега в ежедневието, защото дори това, което ви казах, сигурно можете да го приложите в вашето ежедневие още от сега. Така че дайте знак как ви беше за вас тази информация. Интересна ли ви беше? Полезна ли ви беше? Така. Аз ще изчакам, знам, че има забавяне. И ви благодаря за вниманието, разбира се. Така. Аз може би мога да премахна ето това и да сложа така, да ме виждате повече. Дайте знак как се благодаря. Обясних си защо напоследък харесвам сок от кисели краставички. Да, точно и то между другото сега е точно сезон и винаги ферментиралите храни, те имат повече охлаждащ ефект. Значи, ако имаш много огън и много топлина в тялото и като емоции, този тип храна ще те леко охлажда, за да балансира. Така че, да,
има наистина, за всяко нещо си има наистина обяснение. Добре, благодаря, Гери. Някой друг? Отговорих ли на въпроса за защо хапваме сладко вечер или след обед? Сега на някой може да му е изместен леко този цикъл и вечерта да е елемента земя и затова тогава също да се активира това за сладкото. Възможно е и това. Благодаря за лекцията, беше доста полезна и затвърждаващо от предния път. Да, точно така. Наистина, миналия път, понеже презентацията нещо не тръгна, но от предния път имаме повече информация какво точно да направим. Тук сега е по-обобщено. И очаквам ви тогава в сряда вече да се освобождаваме от ненужните неща и какви храни са полезни за този сезон, за тези емоции, за тези неща. Добре, това беше от мен. Ако може да продължите да пишете коментари, аз ще ви ги прочета после. И очаквам ви в сряда. Имате линк, аз сега пак ще го сложа, ако случайно отишъл нагоре, за да можете лесно да влезете в него и да се регистрирате и да се занимаваме с нашето физическо, емоционално здраве. Добре, чао и до нови срещи!